Здравейте, геймери, аз съм GamerBG. Днес ще цъкаме Survival with GamerBG. Малко странно прозвуча. До мен е Дани Хаджиев. Линк към канала му. Ще помогне много, ако се събнете за него. Така да отиваме да спим. Вече играем на 0.17.2. Апдейтнах си днеска ли беше, вчера ли беше? Не, то всъщност някак да е било днеска, защото има някаква авария и нямам Wi-Fi, сега съм от данката. Защото съм тук има Wi-Fi. Имам си тиква. Какво е това? И искам да им предложите на какво да снимам. На коя игра вас ве кефи, защото не мога да карвам да ми гледате тъпите клипове. Тук изпуснах малко кола, ама няма го обирам и него. Няма смисъл. Добре. Хора, кажете ми някакво приложение, с което да правя стримове. YouTube Gaming нещо имах го, но си го изтрих, защото не мога да стримвам нещо. Не знам защо, не мога да стримвам. И кажете ми някакво приложение, за да правя стримове, за да се забавляваме или да ми казвате в равно време на какво да снимам. Лично аз съм се запътил към приложението за стримове шоу, ама не знам дали това е правилният избор. Ако някой от моите абонати стримва, кажете ми приложение за стрим, но да не е YouTube Gaming. Просто не го искам. Така. Това е. Да. Хора, исках тук да експорна малко по света и си направих лодка. Предложи ми какво да приема. Ти? Изкопай мина? Мина. Добре, ще си преброя. Айрон. И пак ви казвам, линк в сенто към канала на Дани Хаджиев. Не, я знам. Не говорим за Dead Rising. Тук ти направи робот. Ето. Да, знам. Jack in the Box. Да, имам 18 евро. Ще ми трябва това и две дърво. Аз съм имал камъксита. Дай тук. Окей. Хора, не знам кога ще го правя този SMP сервер, даже може и да няма, не знам. Не съм казал, че няма да има, казвам, може и да няма. Фак! Голям съм непохватник. Хора, как мина деня ви? Искам да кажете в коментарите как мина вашия ден. Моя мина ужасно, поне сутринта. Нямах лайф. Твоя как мина? Твой? Моя? Гледах Dead Rising. Сам. Хубаво ли? Не, беше страшно. Играта си гледал или филма си? Играта. Според мен филма е по-страшен, ама окей. Те са страшни. Аз според мен филма, защото графиката му е по-като истинска. Хора! Какви истинския живот? Да. Хора, може да си направим Sugarcane с ферма. Да. Между другото, цъкам и гледам. И да.
Бъгна ми се Майнкрафт. Пещера. Добре. Според мен ми е по-забавно, като снимам с някой приятел или някой приятел е с мен, като снимам, да. Защото като съм сам и с нещо, не ме кефча толкова. Между другото и то сега си извади телефона. Не може. Спаунер, хора! Намерихме спаунер! Езве! Окей, геймери, отивам си в моята къща и си слагам Sugarcane Farm. Геймери, загубих си къщата. Еми, какво се правим? В другия епизод ще ме видите в къщата, ама за сега ще съм в тази барака. Окей, геймери, аз бях Геймер БГ и до скоро.